Здравейте, това е Ванеса, днес ще пеем оцет, канела, канела, лимон и накрая ще хапнем малко пуканки. Бяхме приготвили и някакъв шампуан, обаче казаха ни, че може нещо да ни се случи, естествено ние отказахме. Това тук е ужасна паста, от която повърнах, защото пробвах преди малко. Добре, така да започнем с оцета. Първо е тя по-шамар. Добре. Сега тя. Ела тук. После ще го бели с лимона. Не е много гадно. Оцет, канелата. Под езика. Направо умирам за канела. Мене не ми е много вкусно, ама карайте. Мене е много вкусно. Стига бе, я изядай. Връщай! Ще я повърна. Добре. Това го приемаме за нормално. Сега лимон. Повече никога няма да я пробвам. Много вкусна е те! Гледа, ще се напие с оцет. Поне пред камерата, бе. Добре, че тя. Смучи. Смучи. Дупчица. Това е много вкусно. Лимона и оцета. Не. Банана е много вкусно. Мала пред публиката ми. Дай ми на мене, ма! Добре, че направих дупката, че тя така е дупчица и Аз си го прави! Снокът! току-що, че дори мишка не може да хапне. Може ли малко? Бе, ти луда ли си, па? Те правят някакви си кроки. А сега ще хапне малко паста. Ти ще я ядеш, аз ще я да повърна от тая паста. Ужасна е. Аз имам фобия от такива. Фи. Гадни! Веднъж се налоках с спирт чист. И това има вкусно спирт. Спирт, сериозно. Да, спирт. Добре. Ей, това беше от нас. Днес. И ще направим още. И чао. Чакай! Да видите нея. Ваня ще го отвърши, че Да, разбира се. съм смръснира. Пиеме оцет, лимон, канела, паста за зъби и пуканки. Това какво е? Оцет. Да, ние сме малко по-води. И го качваме в YouTube.